Говорих сме за контент шоу, май за куче да ще говорим сега. Много, много хубава музикално стъпление на втората част на нашето предаване, защото сега започва една част, в която главни герои ще бъдат рапъри. И сега започвам, разбира се, с кой? С Snoop Dogg, един от най-известните, продал повече от 30 милиона плочи. Разбира се, с типичната биография на повечето рапъри. И той имал проблеми с закона, и той е прекарвал известно време в затвора. Но, между другото, един от най-интелигентните. Наистина, с много висок коефициент на интелигентност. Епа, всички па с висок... Дето изглежда, че нямат, имат. Изглежда, ама има. Даже забравих колко беше. Май там 147 пункта или точки, не знам как се измерваше. Да, тази интелигентност. И... сега искам да го похваля, защото е отхвърлил предложение, което мълци не биха отхвърлили. От OnlyFans платформата са му предложили да си направи профил в OnlyFans, гарантирайки, че той ще спечели 100 милиона долара. Да, 100 милиона долара, ако съответно публикува, да речем, някои свои по-непристойни, по-дръзки снимки, някои видеа, изобщо да така да участва в OnlyFans. Така, и между другото много негови колеги рапъри абсолютно приемали това предложение и в момента печелили луди пари точно от OnlyFans. Обаче той категорично отказал и е казал защо е отказал. И ето за това го хваля. Отказал е заради жена си, заради Шейла Тейлър и е казал, че той не би направил такова нещо, не би я унизил, не би я така засегнал с подобно поведение. Те, между другото, се познават още от ученици от 97-ма година. Бракът им също преминава през така един по-труден момент от няколко години, когато се разделят. Той също изневерява тогава, има и някои други деца, но както и да е, събират се след това отново и са така щастливи. Има три общи деца, между другото, това вече не е шега. Едната от дъщерите има много сериозни проблеми. Тя е диагностицирана с автоимунно заболяване, инсулт на тази възраст получи, правила е опит за самоубийство, изобщо има някакви проблеми. Сега, знам, че не е вървяло по мед и масло личния живот на Snoop Dogg, но ето в един момент той си дава сметка, че жената е най-важната в неговия живот и отказва офертата. И между другото, аз смятам, че партньорите наистина, извън шегата, трябва много да внимават и да пазят достоинството на своите 100 милиона. Четвърта камера. 100 милиона. OnlyFans, за 50 милиона съм ваш. Да. Няма проблем на половината. Ти на коя половинка ще ти се разсърди? Ти откъде знаеш, че аз нямам... Не питам коя ще ти се разсърди, кажи нещо просто, защото за Жоро си представих как ще говори Сива и ще каже... Ще убедя. Ще убеди. Веднага се събличам за 100 милиона. И според мен тя ще се съгласи. Ма тя ще ме бута, тя ще дърпа дръг, ще ги къса от мене. Снимай си, бе будала, как за 100 милиона, разбира се това в рамките на шегата. Обаче онзи ден попаднах на една много очарователна история във връзка с OnlyFans, която също показва колко сбъркан свят живеем. Крис, специално на теб я посвещавам тази история. Младо момиче Исла Мун с акъл в главата учи неврохирургия и психология паралелно. Големи амбиции. В същото време, обаче тя била много добър риболовец, качила си закачливо видео как лови риба, така по-бански. Имал голяма гледаемост, тя зарязала образованието си, в момента е звезда в OnlyFans, която лови риба гола и колко пари печели на година? 4 милиона и половина долара. Сега, ето това аз не мога да го Симонка, да го приема. И освен това да следваш медицина, да се посетиш най-великата професия и временно да ловиш гола риба. Е, на година 4 милиона и половина като неврохирург, кога ще ги изкара? Ама тя ще загуби практика, няма да стане добър лекар, тя въобще не си практикува. А, тя е аз съм против. За мен е много странно дори факта, че тя ловила риба по-бански. Нали, случайно така. Но тук мисля, че има тактика някаква заложена в цялото. Защото никой... Виждал ли си рибар по-бански да лови риба? И защо не? Е, как защо не? Не съм голям рибар, но що? Тежко слиза до средата на реката. Ти не ходиш на риболов, аз ходя много, като е горещо, като е топло. Ти по-бански ли сега? По-бански. Да. По муруни. Ама, става въпрос... Може да е... Добре, може да е морска риба, може да е речна риба, плува и плува и не е риба, имаш и риба, няма значение. Обаче, аз не знам дали съм ви разказвал, оня ден, не знам, някъде върва в София и момче и момиче ме срещат. Ей, може ли снимка? Викам, да. Не викам, да, само кимнах с глава. Снимахме се и то момчето и кей, никой не съм си представил.
че ще брат Пит ще дойде в София. После бях изненадан и колко добре съм научил български. За толкова кратко време, да. Абе, сега, естествено, че се шегувам с това нещо. Гала дори не ми обърна внимание. Не, записвам ти шегите. Да. Брат Пит мой. Да, брат Пит. Брат, ще ми, вика ми просто брат. Но това нещо наистина се е случило под една друга форма. Криси добре ми подаде топката с Snoop Dogg. Въпросният Snoop Dogg. И една точно Криси. Криси? Една Криси, която е стюардеса в американска авиокомпания. В един момент въпросната стюардеса вижда някакъв пътник и казва, мога ли да се снимам с вас? Много искам да си направя едно клип, че аз съм ви голям фен. Съответно, човека, който пътува с пътника, оказва се негов братовчет, прави въпросното клипче. Оказва се, че въпросната стюардеса решила, че това е Snoop Dogg, рапъра. Приема пътника за такъв, прави си клипче много щастлива. А пътника? Не казва пътника, ли аз? Пътника приема това с чувство за хумор и ето, вижте, дори има клипче от това нещо. След стюардесата, някакъв друг пътник от три реда по-назад става и казва, може ли и с мен клипче? И така добре, че самолетът е бил пред кацане, а иначе може би и пилота щел да иска да се снима с него. Случват се такива работи, ето го човека. След това нещо, той споделя, че той е разбрал с кой са го сбъркали. Разбрал е, че е станала такава грешка, но много се е забавлявал с това нещо. Ето, тя прегръдка, целувка. Той според мен умишлено е в този вид и иска да прилича. Да. Видял е, че има така сходство някакво с Snoop Dogg и го подчертава. Аз си бях така с мои дрехи, когато ме сбъркаха в София с брат. Акцентът ти е издал, Юлка, скоро. Да. Не трябваше да казвам да. Трябваше само да кимна с глава. Но аз измислих една бизнес схема за истинския Snoop Dogg, за да няма проблеми с жена си. Взема този, дава го на OnlyFans, той да се съблича и делят на половина. 50 на 50 милиона. А жената? Коя жена? Неговата ли? Ами, да. Той няма да се съблича той. Той ще съблича фалшивия. А на той другия е жената? Ма жената. Да. Той няма жена той. Но той драмата не е, че Snoop Dogg не иска да се съблича, че не иска жена му да се съблича публично. Ама той няма да се съблича той. Двойника на Snoop Dogg ще се съблече. Вместо него. Вместо жената. Жената никой не иска да се съблича. Snoop Dogg иска да вижда жената на Snoop Dogg. Иска Snoop Dogg да се съблича, не жена му. Но жена с жената, нали нещо да има? Не. Не си наясно с това. Само той лечи, че не знаеш какво OnlyFans, да пир, ще дойдеш къщи, защо си сиваш, ще ти покажем. Не знам, защото сме ти добри приятели. Не заради нещо друго. Но като си говорим за двойници, хора, които приличат на други, вчера нашият редактор Жоро Кольовски ми казва, Жоро, изпратил съм ти една статия за актьора, който изигра Гюнтер в Приятели. Прочети я, чета и аз, то се оказва, не ми бил Гюнтер от Приятели, който впрочем вече нали не е между живите, Бог да го прости. Ами актьорът Нил Макдона, който, ако си спомнете, в един от сезоните на Отчаяни съпруги беше един изрусен злодей, който преследваше Сюзан. Да, те много си приличат, защото двамата са блондини, такива еднакви на ръст. Нил Макдона разказва много интересна история, която аз никога не съм знаел за него. Казва се, че той отказва изрично всякакви ласки с други актриси на малкият екран, включително и целувки, защото е изключително религиозен, не прави никакви компромиси в това отношение. Казва, моите устни са собственост на моята съпруга. Ето и не принадлежат и той на никой друг. Ето тя тук ги използва по предназначение на дясната снизка. Това пъде го целуна никога. Еми ти да искаш, не можеш. Не, виж сега, аз нямам нищо против хора с морални принципи, които така разбира живота, религиозен, що е станал актьор. Да, е това е въпросът. Сега това малко странна професия. Това е негово право. То затваря врати само за него в крайна сметка, защото когато са го покани за Отчаяни съпруги, те са му казали, ние от тук се целуваме в този сериал, няма как. И той е казал, ако щеш, дам на Марк Черли, се каже продуцента, и в крайна сметка се го взе. Разбирам те, много връзваш ръцете на сценаристи, на режисьори. Да, Симонка, да питаме актрисата. Ами какво? Ако ти се наложи с някой, който не ти е приятен. Много пъти се е случвало. Но това ми е служебната уста. Няма да го използваш това, Нива, да й кажеш, ето той как може ти сега, защо трябва да се целуваш. В театъра имахме един актьор, който напусна театъра и играеше и хубави роли и всичко. Загаджи се с едно момиче и тя започна да прави сцени на ревност, че той се целува с актриси по сцената и той напусна театъра. Не само нашия театър София, а напусна въобще професията.
Това, да. Ама вие спомните ли си във Ви Брадър музиканта Стоян Роянов, който твърдеше, че изповядва някаква я-я, една особена, не точно религия, ми духовно, някакво духовно учение. И той забрани да бъде пипан и беше не пипаш и така си изкара цялото предаване. Има хора, които... Аз мисля, че той просто проявяваше особено чувство за хумор през цялото време и затова беше цялото време. Няма значение. Никой не трябваше да го докосва. Да, точно така. Хубаво е във време, в което всеки пък си дава цялата анатомия на всеки за пари. Един човек пък да каже, баста, стига, тези устни са мои на жена ми. Много хубаво. Със сигурност ще има такива в новия сезон на един за друг, такива двойки. Много верни, отдадени един на друг. Чакам с нетърпение този сезон. Ще бъде много интересен. Тази година до Емо Чулаков застава Мария Игнатова. Мисля, че ще бъдат страхотен тандем двамата. И от това, което разбирам от тук, от там, от колегите, невероятен кастинг има за двойките и ще бъде много, много впечатляващ сезон. Нямаме търпение да гледаме. Тя липсваше ни в ефир, така че много хубаво, че ще гледаме. Да, освен нея, аз искам да ви покажа една друга красива блондинка, която разговаря с една много красива брюнетка.